Здравейте, господин Ревалски. Разкажете ни как чатботовете се отразиха на науката. Ами, рано е да се каже как се отразиха на науката, защото този, който в момента е хит, така да се каже, в света GTP, всъщност е на по-малко от 2 месеца, може би. Не си спомням точно кога за първи път се появи, но във всеки случай активно беше от началото на януари. Така че е трудно да се каже как ще се отрази, но при всички положения ще има последици, които могат да бъдат както положителни, така и, за съжаление, и отрицателни. Защото поне тези опити, аз които съм правил, показват, че сравнително лесно този изкуствен интелект, който между другото сега с това всичкото, което правим, се самообучава и ще става все по-добър, сравнително лесно пише текст върху някаква тема. При това забелязах, че е такъв креативен и ако му зададете същата тема, променя, не е същите думи. Така че от една страна за учените, които искат просто да пробият представа от една област, това ще бъде добре, защото с един въпрос, сравнително кратък, ще получите информация върху дадена област и тя е общо взето това, което проверяваме, е достоверна. Тоест, в някакъв смисъл ще е една крачка над Википедия, защото няма да търсите по различни думи, а просто върху една тема той ще ви събере всичко. В това отношение е полезно. Но в друго отношение може да се окаже, че не е така, защото ако учените се подлъжат и главните хора, особено които почват да правят своите първи стъпки, да го използват, за да си приписват просто, че това е техен труд, вече е много лошо. Защото науката се развива, когато човек мисли, а не когато просто събира информация от... Така че състрахувам се, че ще има и отрицателни последици, освен положителните, но ще трябва да намерим някакъв начин да ги преодолеем, защото това е нещо, което не може да се спре. Кои професии ще убият чатботовете евентуално? Трудно ми е да кажа, но да речем... Всичко, което е свързано с набирането на информация под определени рубрики, като енциклопедии и други, може би ще се бъдат застрашени, защото човек вместо да ходи да търси някъде, да разтвори книга, ще може да получи тази информация от тук. Така, пак казвам отново, тя не е точно тип енциклопедична, а той може да ходи от различни места да събира и да ви събира информация за нещо и при това е достоверна информация. В голяма степен. Така че ми е трудно да кажа за момента. Ще видим. Как чатботовете се отразяват или ще се отразят на образованието на най-малките, които тепърва, да речем, започват своето образование в училище? Ами тук отговорът ми е същия като при науката. За определени неща, ако детето иска да събере информация, ще бъде добре. Обаче ако почне така да си пише домашната, това няма да е добре. Защото той няма да мисли, когато си пише това домашно. Той ще го получи на готово. И тук ще трябва и училището, както и науката, да намери начин, по който да може така адекватно да оцени трудът на този, който е създал такъв продукт. Да може да се разбере, че е негов авторски, а не просто събран чрез чатбота. Вие бихте ли предложили как това може да се случи? Сега аз мога да кажа как, примерно, в една област, която разбирам, да речем математиката, това би могло да се случи, защото има различни начини, включително и старите класически начини, по които може да разберете или не, но дете може да решава една задача, дали то си е намерил отговор или как разсъждава върху. Това обикновено едно време му казвахме, вие сте по-млад човек, му казвахме изпит на дъската, нали? И може да се разбере, когато се задават допълнителни въпроси, но ако е само тест или само трябва да проверите домашното без нищо друго, без да му задавате въпроси, ще бъде много трудно това. Да, как? Нещо друго, което бихте искали да добавите? Искам да добавя, че изкуственият интелект е нещо, което бурно се развива и това е просто един от лавинообразно се развива в последните години. Ние го виждахме повече с това, че колите се движат вече, могат сами да се движат, някои неща са роботизирани, но в този момент получаваме нещо качествено ново, защото това е самообучаваща се програма. Тя се самообучава и ще става все по-добра. Това е типичен пример на изкуствен интелект, защото в него са заложени елементите на самообучение и това при всички положения, независимо в коя област, ще доведе до голяма трансформация на работна сила, на професори, които ще изчезнат, но пък нови ще се появят.
Сега човек трябва да се в живота да се учи.